Отивайте в другата зала. Другата зала. В другата зала отивайте. Айде. Сега ще обясня. Сега отиваме при долу. Айде. Жълти тук долу сме гумената база. О, чакай малко, аз да си взема зареждачката. Аре надолу. Пичи, жълтата база е тук. Не бе, аре надолу бе. Аркадий навика с него. Давай надолу. Аре, идваме ли с тебе? Къде? Надолу ли да ходиш? Жълти в гумената база, червени в тухла. Айде. Ай, давайте надолу. Айде надолу. Те ти обясняваха заедно преди. От началото почва асфалта. Аре, стига се обяснява. От началото си асфалта. Стига се обяснява, ти казвам, искам само да играеш на 100% и това е. Още не може да разбере къде трябва да ходим. Айде, трай малко, трай. Тъй. С кой ще почнем Исус? Мале, аз живея за това, брат. Аз живея за това. Ти лут ли си, бе? Гледай, направо ще му запаля газа. Майко. Не. Не играем. Червени в тухлената база, жълти в гумена. Давайте всички надолу. Всички да се спускат надолу. А? Другите къде са от другата страна? Да, от другата. От тук. Ела да ти обясня. Сега, ела тук, ела. Значи, аз фащам насам. Единственият Червени в тухлена база. Два варианта са. Жълти в гумена. Единият вариант да дойдат от тук, аз ще поема от тук, другия вариант да дойдат от там. Значи, двама, аз и Пламен тръгваме наляво, вие двамата тръгвате надясно да ги спрете да не се качат на моста. Има точно е тук едната лампа, другата е там. Трябва да цъкаме лампите. С лампите ли първата? Да, първата играе с лампите. Имаш лампа. Цъкаше на жълто. Разбираш ли? Ето нашата база. Не, лампата къде е нашата? Няма, 5 лампи са, трябва всичките да са в жълто. Има колко? 5 лампи ли бе? 5 лампи, всичките в жълто. Жълт, върни са жълт. Жълтия върни са в малката зала. Айде, елате. Викат на къде се върнем? В базата. Айде. Някъде не коментарите са, колко пъти не са. Пазе, пестете си топките. 5 Аз... лампи ли бяха, Ванко? 5 са... 5 лампи в един цвят. Да. Този отбор побеждава. Да, вижте сега. Чакай са, наши са зелените лампи. Слушай, нашите са жълти лампи. Има един ключ на лампата. Наляво. Това е нашия отбор. Не е верно, вихрента... Само вихрове, сега ще дойде. Има един ключ по средата. Е, такива две лампи. Тук има един ключ. Наляво светва жълто, надясно червено или обратно беше. По средата не свети. Като убиш някой си сам на лампата, включваш го на жълто, защото сме жълти, да го включиш на червено. Просто цъкаш лампата. Да, не, цъкаш, ако няма никой, отиваш, цъкаш на жълто. И стоиш и я пазиш или ходиш, цъкаш другите. Най-горната лампа. Може да не я пазиш. Горе отвънка, нали беше най-горната? Да, сега е заключено. Сега играем с 4 лампи. 2 има тук, 2 има горе. Значи само двата етажа има. Да. Чакнем жълта, трябва да... Цъкаш жълта, играта е да цъкнат всички лампи едновременно жълто. Да светят едновременно и играта приключва. Ако някой отиде и мине на червено, тяхната работа е... Добре, давайте всички, влизайте в базата. Червени, давайте, влизайте в базата. Да видим лампите къде са. Тяхната работа е, ходиш, гледаш по стените. Идеята е да фане цяло дясно. Аз план ще фанем отляво. Вие фанете отляво. Не, това е. Добре. Ние тръгваме по естакадата нагоре, да? Един трябва да тръгне. Тръгни нагоре по естакадата да ги пресрещаш от другата страна, защото там няма Първо кое. ниво, дед бяхме. Ти тръгваш от тук по Значи, напомня на дървеното. новите хора. Най-важното правило, както в видеото казах, никога не сваляте маската. Защото ударят ли в окото, може да останете слепи. Да, това е правилно. Сега, Ванко. Ако имате някакъв проблем, качвате се горе в офиса. Горе лампата, която е на Да, ниво ти мол. фащаш горе. Добре. Всички ще са там. Аз ще ги спирам тук, Добре. те трябва да ги спират от другата страна.
Значи, Обаче ние се окупаем, Добре, има други лампи. като ти спра горе лампата, като ти обърна нашия цвят, после... те са две. В двора играем, Бутаме, но лампата пазиш, не да. работи. Пазя. Да, и бутаме. Значи, спамен фащаме Лампата отляво, не работи, но в двора може да се играе. вие фащате отдясно. Тоест, те фащат отдясно, ти тръгваш горе. Те Тук с тебе какво правим? ще ги бием. Значи тук трябва да пробим. Гумите ли? Не. Или трябва да пробием напред? Трябва да пробием и аз ще се кача обратно и ще се съединя с него горе да му помагам. Просто ето и трасе ще разчистим. Защото те има два варианта откъде да минат. Един е в ляво, т.е. в дясно, откъде ви ще пазите. Другия е тук в ляво и третия имат едни вътрешни стълби, които ги катерят горе. Най-вероятно всички ще минат оттам, защото там няма как да ги стигнем. И ще дойдат при тебе. Ако тук не изпламен, не засечем никой, тръгваме нагоре. Разбираш ли? И ще дойдем при тебе. Откъде гася лампата и стоя там И стоиш там и ние идваме. Ние сме... Яко сме на такова, на бордаж тук. На абордаж, да. Айде, Няма давайте никой, надолу. продължаваме по Червени, стълбите влезте срещу в втората база сте вие, червени. По стълбите срещу тераста продължаваме. Слушай сега, да. Не, говоря за момчета. Идваш след мен. Двамата, да. Аз Давайте по-бързо. ще гледам да защитаваме Започваме след 30 секунди. Минаваш зад гърба ми и се качиш нагоре на втория етаж да му По помагаш. стълбите Да, ей тук по естакарата, не по стълбите. Ей тук има естакара, тази дървената естакара. Е, тук отсреща ли? Не, там ще се качи Иван. Тук се качва Иван, ти се качваш е по тая. Ние с тебе бием от тук направо. Няма ли сега, тук има стълби. Добре, стълби е естакара, да. Ами дървена е. Не бе, стълби са. Сега ще видиш. Добре, хубаво, може да бъркам аз, ама... Жълти отбор, я застанете до масата, вие колко човек сте? Че червени са 6. Вие колко сте? 5. Малко са! Сте 5. Малко са, малко са. По-големи нинджи сте. Малко са. Добре, малко са. Добре, готови ли сте? Готови сме. Начало след 3, Чакай аз. 2, 1, старт игра. Чакай. Оп, убит! Ти ли ме уби, бе? Убит? Пушката да е по-нивото на очите. Ама има френдли фар, за кого стреляш? Убит ли се? Леко. Давай нагоре, давай. Аз пазя така. Убит! Ах ти! Чакай, тук е, внимай!